Здравейте, приятели! Благодаря, че сте с мен отново. И така, как бързо да се отървем от умората и чувството на мързел и да си върнем бодростта и жизнена радостта. Не е важно от какво се чувствате уморени, може да е от физическа работа, може да е от общение с хора. Важното е да се разбере, че ресурса на човек, на физическите сили, той е голям, но много често се ограничава достъпа до този ресурс и тогава настъпва чувството на умора. Тази практика ще ви помогне буквално за 5 минути да се избавите от тази умора, да си върнете силите и бодростта. Какво е нужно за това? Важно е да се разбере, че състоянието на човека, бодър или уморен, зависи от състоянието на вътрешните стихии. В по-голяма степен това е стихията на водата. Ние всички с вас се състоим от тази стихия. Примерно на 70%, и когато човек е уморен, тази вътрешна стихия, вътрешната вода, така наречена, прилича на застояло блато. С минимално движение, от което се излъчва буквално мързел. И така, какво е нужно? Ако вие искате бързо да се отървете от тази умора, затворете очи и си представете това блато. Вие сте това блато. Тихо и спокойно се носите по блатото на един от завоите. Виждате стена. Направете в тази стена една малка дупчица и наблюдавайте как водата минава през нея и дупката се увеличава, докато ни срини стената. Веднага след стената започва водопад. Тоест, спокойното и тихо блато се превръща в бурен поток. Напълва се с сила, напълва се с кислород, устремява се с голяма скорост надолу. От това спокойно блато не остава нищо. Тоест, вие сте бурния поток, бурната река. Буквално 2-3 минути чувствайте се точно така. След това е нужно да измиете лицето и ръцете си с хладка вода, за да закрепите това състояние. И от вашата умора и чувство на мързел не оставя и следа. Идва бодрост и желание за движение. Ето такава, но проста и ефективна практика, приятели. Довиждане до следващия път.